Здравейте отново, точно 21 минути остава до 10 сутринта. Гледате Европа сутрин, сутрешния блок на телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. В следващите минути отиваме на живо към Банско, където е колегата Добромир Николов. Очакваме да разберем евентуално дали днес ще има стартове от така световната купа, която се провежда там. Знаете, че вчера разочарованието на феновете беше голямо, след като наваля много голямо количество сняг и пистите нямаше как да бъдат обработени, така че да има стартове. Ще се случи ли това, Добромир? Към теб. Здравей! Здравейте от Банско, от медийния център. След по-малко час тук ще започне състезанието по гигантски слалом. Първо ще се проведе първият манш, който стартира в 10.30, в 13.30 е вторият манш. В него участват първите 30, които са се класирали в първото спускане. Българското представяне ще бъде чак на 57-о място, като тогава ще стартира Алберт Попов. Освен на него, Йоан Тодоров ще бъде по пистите днес. Камен Златков няма да стартира, той ще бъде от така наречените чистачи на пистите, които ще се спускат преди първите състезатели. Големият фаворит Марсел Хиршер с втори състезателен номер. Той ще бъде непосредствено след началото на състезанието. Днес времето тук позволява старта да се проведе, след като през вчерашния ден супергигантският слалом беше отменен заради падналият сняг, който направи невъзможно почистването в достатъчно добро състояние на пистата, за да се проведе супергигантският слалом. Така че през целия ден ще следим всичко най-интересно и разбира се какво ще бъде представенето на българската надежда за добро представяне. Алберт Попов. Благодарим ти, Добромир Николов, на живо от Банско. Разбрахте днес новините, както очакваха и организаторите са добри и стартове ще има, поне така изглеждат нещата на този етап. А другата новина, която ще следим в рамките на днешния ден, пък и в утрешния, защото часове остават до церемонията по раздаването на най-престижните за момента награди в сферата на киното, Оскари 2019. Димитър Дринов, Операция Кино, здравейте, добре дошли. И журналиста и пиар експерт Патриция Кирилова са в студиото, добре дошли и на вас. Сега, господин Дринов, да започнем от вас. Какво знаем за откриването? Първо, че няма да има водещ, второ, че най-вероятно ще се открива с Бохемска рапсодия, с участието на Куин, на Адам Ламбърт и Рами Малек, който също да. Щял да пее, така ли? Да. Еми, това са последните новини. Никога не знаем до последно. Академията взе доста решения за тази годишната церемония и тези доста решения бързо след това бяха променени, защото имаше огромен отзвук не само от хората, нормалните потребители като нас. Цялата гилдия, да не влизаме в големи подробности, но гилдията се обиди за това, че те решиха да не излъчат няколко от наградите пряко, които да бъдат връчени по време на рекламите, за да пестат време или каквото там си бяха измислили. Доста много честно казано, защото това са награди за операторско майсторство, за монтаж, така, за да. Грим и не мога сега да си спомня четвъртата. Достатъчно е да има само за операторско да. Майсторство. Имаше страхотно изказано от Алфонсо Куарон, той е номиниран в няколко категории, който каза, че има филми без актьори, без осветление, без звук, без режисьор може да направят. Но филм без оператор, някой да натисне бутончето и да заснеме кадъра, няма. И естествено го подкрепиха, има една подписка в интернет, всеки може да види. Огромно количество режисьори, Спилбърг, Дел Торо. И мисля, че взеха правилното решение, но се получава нещо като едно иди ми, дойди ми и зрителите извън ефира ме попитахте дали ще гледам церемонията тази. Ми не, няма да гледам. Остана с впечатление за някакъв тотален хаос в тази академия, освен начина по който ще си подредят самата церемония. Остана ли някой, който да не е сексист, расист, педофил, който да води или пък някой да остане в публиката, защото и там всичките ги почнаха. И самия избор на филми тази година мен лично ме обиди като критик и като фен на това изкуство и аз лично ще бойкотирам тази година. Бойкот. Няма да... Тотален бойкот. Госпожо Кирилова, сега да използваме това, че вие сте и пиар специалист и журналист. С толкова много скандали, с такива абсурдни, екстравагантни идеи да се излъчва точно операторско майсторство и не само по време на рекламите, с всички неуредици, които излязоха последните седмици. Има ли блясък още тази церемония по раздаването на Оскарите? Тази церемония няма нищо общо с това, което ние помним от преди 10 и малко повече години. Аз от 95-та година отразявам. Като журналист, нали, това съм го правила, после бях и в
специален гост на наградите в Кан, който е най-големият, според мен, фестивал за филмово изкуство в света. Оскарите имаха някакъв имидж, имаха така доверието на хората, но постепенно последните 2-3 години вече нищо не е както беше преди. Тази година може би е върхът на падението на тази академия, защото колкото и скандали да има, може да се разчита на някакво гледане чрез тези скандали, но в един момент хората се изморяват и искат и качество да има, не само жълто, нали, не само клюки. Така че може би това ще е вече показателно и за най-ниската гледаемост на Оскарите. Естествено, аз толкова години съм се занимавала с тези награди. Аз съм правила и интервюта с всички холивудски актьори, които идваха в България през годините. Но това, което сега виждаме, не е добре за американското кино. Нали? Те все пак си награждават американското кино, то не е толкова свързано с Европа. Въпреки че през годините имахме номинации, нали? Български филми имаха номинации. Съжаление, нямаме чак награди, но това е нещо, което пък може да ни провокира и ние да се замислим дали в нашето кино нещо хубаво се случва през годините. Поне нещо се случва напоследък в нашето кино, за разлика от преди години. Сега, казвате на хаос, нали, церемониите и така нататък, по-нисък рейтинг, стигнахме до там, че Доналд Тръмп да се подиграва на Оскарите и то не е един и два пъти и понякога не е без основания, нали, така излиза. Ето целият свят се подиграва с Доналд Тръмп, така че това едва ли ще ни притесни, че той се подигра. Така. Със сигурност Доналд Тръмп е основна тема на звездите, които си нямат друга работа да коментират, вместо да дадат някой лев за благотворителност и да си траят. Те всички трябва да излизат и да коментират икономическото положение, политическо на своята страна. И Доналд Тръмп, аз много се надявам с липсата на водещ, шегите за Доналд Тръмп, които се изтъркаха до немай къде, да ги няма. Просто да си изпеят музикалните номера, да си ги направят, като едно време традицията Холивуд, мюзикъл, супер да има празненство на изкуството, колкото и някои филми да не заслужават да бъдат празнувани. Само, че една интрига се прокрадна, че щяло да има таен водещ и за такъв се подозира Упи Голбър, която отсъства от своето собствено шоу. Дали може тя за пети път да води церемонията? Това доколко е вероятно от това, което четохте и така? Всичко е вероятно. Всичко е възможно в тази ситуация. Наистина, хаосът е пълен, защото никой не знае реално какво ще се случи тази вечер. На всеки няколко дни се сменят идеите. Прокарват се нови, после те отпадат, идват нови идеи. А това с наместа на политика на сцената на Оскарите също е голяма грешка, защото хората са изморени от политика, те искат да гледат едно шоу. Да. В същото време гледат политически анализи от сцената на актьори, които едва ли ме работа се занимават с политиката. Те, ако разбираха, нямаше да са в Холивуд. А те само като си отворят устата, нещата, които излизат оттам е просто покъртително. Всеки трябва да си знае професията и да си я коментира. Със сигурност Доналд Тръмп може да бъде, нали, критикуван, ама все пак и филмите могат. Така, защо казахте, господин Дринов, че сте разочарован и обиден като фен на киното от номинациите на филм? Защото ние гледахме, тази година категорията беше разширена, да не са само пет, нали така? Не всяка година. Всъщност това с повечето филми беше отзвук на, поне аз така ги разбирам нещата, някой може да смята по друг начин. В годината, когато излезна Черния рицар на Кристофър Нолан. Страхотен филм за комиксовото кино, нещо повече от комиксов филм. Той беше криминална драма, качествен филм, както е във всеки жанр може да има качествено кино. И тогава всички очакваха да има номинация този филм Черния рицар, но така и не се получи. И заради тази си грешка, академията реши да върне, то мисля, че е старо право, не е и ново, това да могат да номинират до 10 филма. Така. И това е от няколко години. И какво точно ви обижда в избора сега влиза на тези номинирани? Обиждаме, например... Или се чувствам, преди да започнете. Да, то е толкова много. Аз исках няколко други, други неща да кажа. Изфръкнам и ако сета пак ще влеза. Идеята беше, че да, това, което, извинявам се, ще се върна на едно от другите глупави решения на академията, която се оттегли от това нещо, е, че решиха да направят отделна категория за най-добър комерциален филм, където да могат да влизат като Черния рицар и филм като Черната пантера, който сега е тук. И естествено пак всички поводяха, защото това е, лично според мен, е ужасно. Ако един филм е добър,
няма значение какъв жанър е. Има предразсъдъци към определен жанър, е комиксов филм, стига на някакви гащи, фантастика, ужаси. Еми не, сиянието, заклинателя са ужаси, заклинателя има сумат и Оскари. Ако един филм е добър, няма значение каква е неговата жанрова принадлежност, трябва да присъства. Най-добър популярен филм и касов, никаква работа. Тези 10 заглавия, възможно за 10, както виждаме не са 10, е същото нещо, пак леко замазване на очи. Търсят някъде в тази посока, търсят популярното, търсят да си викнат хората, които са загубили. Това са повечето са популистски с цел рейтинг, другите са политически. И нещо, което вече се споменава в студиото, което ние доста често забравяме, Оскарите не са световна награда за кино. Те са американска награда. И е нормално те да са политизирани и да отразяват някакви там тяхни социални проблеми. Дали един филм, който Черната пантера за мен няма никакви така кинематографични качества, присъства сред най-добрите филми, той отразява нещо, което, например, мога да прочетете, едно малко подрастващо черно детенце за първи път получава на голям екран супергерой, с който може да се отъждествява. Така. Имало и други са, Блейд, класика в жанра, но все пак са по-кървави. Все пак само изцяло такъв каст, малко прекалено, нали? Не, не, другата това край. Е, сега, значи ако може да се правят филми само за бели, мога да се правят и за черни, това няма значение. Въпросът е, че той не присъства за качествата си филмови, и технически, присъства само заради това, че е такъв. И това пак политическата причина на Оскарите, със сигурност. Това е просто, нивото е много ниско и те си позволяват да го снижават всяка година, което води естествено до липса на интерес към тези награди. Ние сме ги гледали толкова години с голям интерес, едно са международни или световни награди, те са наистина само американски, но виждахме качеството на киното, което все пак Холивуд години наред е диктувал модата в киното, как да се прави кино, какви нови елементи да се внасят. Ако си спомняте, миналата или по-миналата година българи спечелиха и за технически ефекти имаха номинация или, нали, не помня дали имаха и награда. Но това е, че всеки специалист в света в киното там е можел да се изрази и да си покаже таланта, без да има ограничение. Черен, бял, българин, европеец, няма значение. Но все пак аз, понеже съм гостувала на фестивала в Кан, наистина пък там Европа си държи на нивото, на интелекта, нали, интелигентно да бъде поднесено едно такова събитие и да не се изпада в такива моменти, в които хората да местят камен, нали, дистанционното да пускат на други. Времето буквално лети, имаме 4 минути. Вашия фаворит кой е, госпожо Кирилова? Гледахте ли филмите първо, които са номинирани и така актьорските изпълнения? Да, но аз наистина тази селекция нямам никакъв фаворит. Не мога да кажа, че нещо ще ми бъде интересно, дори когато минат наградите, след това да го търся в кината и да го гледам. Наистина не е това, което сме очаквали. Имаме много по-големи очаквания от тези награди и се надявам в другите години, ако видят сега колко грешки са направили, в следващите години вече да започне. Да се вземат в ръце. Да, ако е възможно. Рома, доколкото моя знаем, фаворит са фаворитите и на букмейкърите. Така, букмейкърите. Какво беше? Рами Малек и Глен Клоус, нали? Това са основните фаворити сочени. Не съм чел как са статистиките, не ме интересуват. Моя личен фаворит е фаворитката. Така. Уникален филм, смазващ. От ефира на телевизия Европа, казвам, който не му харесва фаворитката, не разбира от кино. Шегувам се, разбира се. Страхотен филм. Оливия Колман трябва да вземе за главна женска роля. Не, също Глен Клоус обожавам. Аз съм израснал с нейните роли. Фатално привличане, разбира се. Но Оливия Колман прави извънземно изпълнение във фаворитката. За мен тя трябва да спечели. За главна мъжка роля Рами го пропускам директно и казвам Уилям Дафо с ролята си на Ван Гог. Гледали сме филми за Ван Гог, но този филм сега може да се види по кината, между другото, пред Вратите на вечността, мисля, че се казва. Върви по арт кината, така наречените. Един опит за показване на вътрешния свят на Ван Гог. Визуално страхотен и с уникално изпълнение на Дефо. Препоръчвам го горещо, на него му стискам палци. Това съм в... Да не стане така, че да спечели Лейди Гага. Лейди Гага може да спечели. Обича такива истории Холивуд за самите себе си, за малкия човек, който става голямата звезда. Окей, в смисъл, който и да спечели, вече няма значение. Тя церемонията и очакванията, като са ниски, като спечели някой
кофти избор и ще сме окей. Няма да за първи има. Път да не оправдават очакванията на зрителите. Браво на Леди Гага за това и изпълнение и още за ролята. Страхотна песен е написала, мисля, че и дадат Оскар със сигурност. Да. За това, че пее обаче. Да. За това ще дадат Оскар, въпреки че не е музикална награда. Да. Брадли Купър, между другото, прави също добра роля. Има и добри филми. Това е тъпото, че се опорочава цялото нещо с карване на филми, които нямат място там, или пропускането на един от най-добрите филми на миналата година, Първия човек, който взе само 3 номинации за звук, монтаж на звукови ефекти и сценография. То Първия човек трябваше да присъства в най-добрите филми. Просто трябваше. Да се надяваме да не стане грешката като не от предната, от по-предната година, когато бъркаха кой филм печели, нали? Което за Слава вече... Ленти с Moonlight. Да. Точно така. Добре. Вие ще гледате ли церемонията? Не, разбира се. Не, разбира се. Този момент ще го пропуснам, но ще видя с интерес, нали, кои са изпечелилите вече от другия ден. Благодаря ви много. Наистина часове остават до тази церемония. Всеки сам ще реши дали да я гледа или не, но честно казано, ако не беше толкова дълга, може би щяхме да я гледаме в цялост, но иначе може би не е опит, който да се пропуска съвсем. Добре, благодаря и на двама ви, Димитър Дринов и Патриция Кирилова. Благодаря и на вас, дами и господа, че бяхме заедно тази сутрин. Останете с програмата на телевизия Европа. Хубава неделя от целия екип. Довиждане!